На икономическата криза все повече българи се възползват от жилищни заеми. В същото време, по данни на Националния статистически институт, броят на новопостроените жилищни сгради през второто тримесечие на 2011 се е увеличил с 13 на 100 спрямо 2010. Активизирането на кредитния пазар обаче не се отразява на предпазливостта на хората при взимането на важни финансови решения. Това сочи анализ на Кредит Център. Броят на българите, които търсят жилищен кредит, нараства. Първото тримесечие на 2011 отчита ръст от 18% на отпуснатите ипотечни заеми. По последни данни, изтеглените кредити са предимно в евро. Експертите поясняват, че основни причини за ръста са все по-стабилният имотен пазар и договарянето на изгодни цени за закупуваните имоти. Според статистиката, най-много ипотечни кредити са изтеглени в София, където средният размер на сумата гони 50 000 лева. В другите три най-големи града в страната ръста на средната изтеглена сума варира от 1200 до 3200 евро спрямо предишния месец. Най-активни потребители на ипотечни заеми остават хората на възраст от 26 до 35 години. Въпреки че процентното разпределение на кредитите по размер остава в полза на сумите от 10 до 30 000 евро, отчетен е ръст на кредитите над 50 000 евро, с близо 5% повече от месец юни. Основният мотив за търсене на ипотечен заем е покупката на жилище, а срокът за погасяване от 16 до 20 години остава най-предпочитан. Увеличава се и процентът на финансиране, който банките отпускат по ипотечните заеми. Всеки 10-ти потребител на жилищен кредит е с доход под 1500 лева, а домакинствата, които получават над 4000 лева месечно, са тези, които най-рядко прибягват до услугите на банките. За рисковете пред това да се купи имот с кредит и за раздвижването на пазара на имоти, сега ще говорим в нашата рубрика «Експерт». Сега в студиото е най-точният експерт. Това е Тихомир Тошев. Добър вечер и добре дошли в нашото студио. Добър вечер. Раздвижи ли се пазара на жилищата, господин Тошев? Можем да кажем, че се раздвижи. Пазара стана доста по-активен, особено второто тримесечие на 2011. Има сериозен ръст на сделките, по нашия анализ около 18%. Хората в момента са по-активни в търсенето на идеалния дом за тях и естествено голяма част от тях решават тази покупка с кредит. На фона на кризата много оптимистично звучи вашата снимка, която сте направили с изследването, но показател за какво е това? Че хората имат повече пари или че продавачите намаляват цената на имотите си само и само за да ги продадат? Първо, че хората имат повече пари, е видно от статистиката за депозитите. Виждаме, че вече над 28 милиарда сме спестили в банките. Естествено, днес видяхме, че голяма част от тях са съсредоточени в по-малко хора. Истината е, че това, което започва като тенденция от края на 2009, мина през 2010, леко подобряване и постепенно подобряване на условията по кредитите, спада на цените на имотите през 2009, който беше по-рязък и малко по-умерен през 2010, дава възможност на пазара в момента, ако имате нужда от жилище, да излезете от голямото предлагане да намерите точно вашия имот, да го договорите на добра цена. 90% от хората, които теглят кредити и ние им помагаме да минат през процеса, са намерили жилища наистина и са договорили доста добра цена, изгодна цена за сделката и тогава да направите сделка. По-лесен ли е достъпа до кредитите в момента? През 2011 да. Можем да кажем, че от пика на лихвите, високите лихви в 2009 година, в момента лихвите са около процент и половина по-ниски по различните кредитни продукти. Процента на финансиране до 80-85, за някои ликвидни имоти до 90%. Условията не са много близки до лятото на 2008, преди да влезем в кризата. Не е ли много опасно обаче това масово хвърляне сега? Да не кажем масово, но това по-голямо хвърляне към кредитите, защото лихвите сега са ниски, но поради нестабилността на финансовите пазари и на икономиките въобще като цяло е напълно възможно след 2 години те да бъдат много по-високи. Така е, риск има във всеки пазар. Дори преди кризата виждаме, че хората, които правиха рискови сделки, в момента имат проблеми с обслужването на кредитите. Разликата е, че днес хората са доста по-разумни. На пазара излизат тези, които добре са оценили възможностите си, дали за тях сега е момента да направят сделка и да изтеглят кредит. По-отговорно правят тази стъпка, не се подвеждат от това, да, имотите са ефтини в момента, трябва да купим на всяка цена, лихвите са добри, трябва да изтеглим кредит. Напротив, доста така сериозно обсъждат в семейството възможността да направят такава сделка, дали семейният бюджет няма да се разклати сериозно от една такава дългосрочна инвестиция и ако преценят, че това не е проблем, го правят. Какво правят тези, които не могат да обслужват кредитите си в момента? Какво най-често ги съветвате? Най-често ги съветваме да намерят начин да излязат от това затруднение. Вариантите продължават да си остават предоговаряне, разсрочване на кредита, в някои случаи по-добре дори продажба на имота и излизане от кредитната сделка, но отрупането на лоша кредитна история и голямо задлъжняване не е от полза на никой.
Така че моят съвет продължава да бъде: търсете решение своевременно. Банките склонни ли са да предоговарят кредитите? Защото и за тях това е много рисков процес. Естествено, но преди всичко банките искат добри кредитополучатели, за да са защитили максимално и парите на вложителите си, така че са достатъчно отворени, за да се намери взаимно решение, приемливо решение за двете страни. Какъв доход трябва да има едно домакинство, ако иска да си купи едно прилично жилище в София, например, в добър квартал? В София и в другите големи градове, Варна, Бургас и Пловдив, най-често хората с доходи на домакинството между 1500 и 2000-2500 лева правят такава стъпка. Естествено, в по-малките градове може да се позволят и с по-малък доход, защото там цените на имотите са по-ниски и месечните разходи и месечните вноски по кредита са по-достъпни, но е хубаво и винаги го казвам, не трябва повече от 50% от приходите ви да отиват като разход по кредитите. Коя е най-интересната ипотека, за която знаете? Ами в унисон с това, което ни предстои над преварата за кметове в страната, на предишните избори имаше кандидат за кмет, който изтегли кредит, за да си помогне предизборната кампания за кметските избори. Очаквате ли сега кандидатите за кметове да правят същото? И съветвате ли ги да правят подобни ходове? Мисля, че не и не ги съветвам. Многото плакати и листовки не са полезни. По-добре е да дадат правилни и добри послания към избирателите. Те ще изберат най-добри. Добре, благодаря ви много за този разговор. Тихомир Тошев в анализ на това какъв е пазарът на имоти сега.